Здравейте, вие гледате Лице в лице. Първият ми гост днес е Радан Кънев. Знаете, днес се учреди едно ново обединение. Какво е то? Какво учредихте, господин Кънев? Здравейте. Здравейте. Нека да бъдем прецизни. Днес представихме и обявихме една идейно-политическа дясна платформа. През следващата седмица ние ще учредим ново политическо обединение, като времето от сега до следващата седмица ще отделим за срещи с политици, граждани, партии, преди всичко за доста обикаляне по страната и срещи с хора в българските области и региони, които да се включат. Тъй като днес представихме само платформата, обединението тепърва предстои. Ще има още много новини. Това, което видяхте, е наистина само малка част от началото. Аз ще ви питам после много за това, но понеже новината на деня днес е, че вече имаме и служебен премиер, имаме и служебни министри. Сега оказа се, че всички харесват Огнян Герджиков, само вие не го харесвате. Ама се сте наопаки, господин Кънев. Защо да не го харесвам? Ми аз така чух от новините в преди мъничко. Не, че... вижте, всички работят по харесване, познанства, масонски кръжоци и други подобни. Аз работя с принципи, затова съм винаги наопаки. Господин Герджиков ми е бил преподавател, не мога да кажа нищо лошо за него. Мога да кажа обаче по най-важната за нас темата как да върви напред съдебната реформа, ние с него бяхме напълно различни позиции, когато се взимаше решението. През 2015 година. Така че аз имам абсолютно ясно принципно отношение и принципни опасения и абсолютно никакъв личен коментар към човек. Просто не одобрявате позицията му по възлов за вас проблем. Да, което е предостатъчно да не бъдем щастливи от това, че е премиер, разбира се. Защото това е знак за отношението и на президента Радев или аз така го разбирам. Mm-hmm. Защото всички говорят за съдебна реформа, но аз за вашето студио казах. Всичко ще се промени в България. И съдебната система, икономиката, образованието, данъчната система. Ще има огромна промяна, която само едва започна на президентските избори, три пъти по-голяма ще бъде на парламентарните, напълно непредвидими са. Но дали промяната ще дойде отляво и ще е към лошо, или ще дойде отдясно и ще е най-сетне към истинско дясно управление и наистина към добро, това вече зависи от изборите, нещо повече, това вече зависи от нас. И затова днес беше обявена идейната платформа Нова република. Затова другата седмица ще бъде обявено национално дясно обединение Нова република. Затова на 4 февруари ние ще съберем хиляди българи и ще дадем старт на една изключително важна предизборна кампания. Защото до сега винаги се е знаело горе-долу кой ще победи и винаги се е знаело и какво ще прави след избори. Но той сега горе-долу се знае. Напротив. Паритет между БСП и ГЕРБ. Ето... За сега все още ГЕРБ. Помните ли тези глупости, колко убедителни звучаха 2 месеца преди президентските избори? Който и да е кандидата на ГЕРБ ще спечели 54%. Помните ли го това? Е, помня, разбира се. И какво стана? 60 на 35. Какво стана обаче във Франция? Не говорим за български феномен. 7-мо място за Фион във всички проучвания на предварителните избори в дясно, смазващо 1-во място. 6-то място за Бенуа Хамон на всички проучвания на изборите в левицата, смазващо 1-во място. Всички проучвания, Тръмп няма никакъв шанс. Убедителен успех. Целият ни свят се променя. И отново казвам, изключително важно е дали се променя с силни десни убеждения, с връщане към корените на богатството, на свободата, на сигурността и успеха ни, или се подаваме на хаоса на левицата. По тази причина... Това, което днес започнахме, е нещо, което наистина ще промени българската политическа система изцяло. Ще ви питам за това, обаче аз не забравям какво говорите. Вие заговорихте за някакви масонски кръжоци във връзка с този кабинет. Какво имате предвид? Какви масонски кръжоци? О, не, само дадох пример, че много близости в българската политика имат своите задкулисни основания. Моето отношение към никой и отношението на Нова република към никой няма задкулисни основания. Ние не обядваме и не вечеряме с политици. Ние обядваме и вечеряме с приятелите си, а към политиците се отнасяме спрямо техните убеждения. И по тази причина, искам много ясно да кажа, ние сме категорична алтернатива, дясна алтернатива на ГЕРБ. Защото ГЕРБ с делата си от 10 години, те са почти непрекъснато на власт, безспорно доминираща партия, показаха, че дясна политика не провежда, че сговори има първо с ДПС, после с БСП, после със всеки друг.
и преди всичко, че са едно от политическите крила на мафията в България. Така че ние може да имаме много добри отношения с много хора от ГЕРБ. Но ГЕРБ има нужда и за първи път от 10 години получава истинска дясна алтернатива. Защото до момента беше гарант ще сме, коректив ще сме, патерица ще сме, младши партньор ще сме. Миналата седмица един мой приятел каза, че е горд да са камъча в обувката. Вашия приятел Петър Москов. Ма моля ви се, кой гласува за камъчета в обувките? Това се превърна десницата наистина. Защото не погледна истината в очите 10 години. Аз имам огромен грях, всеки лидер има огромен грях. Не погледна и не каза, тези не стават. Те не могат да управляват. Те крадат повече от червените. Вие така говорихте и преди изборите предишните и след това се съюзихте с тях. Знаете каква ли ми е гаранцията, че сега това, което го говорите, няма да е пак същото и след знаете като минат изборите, ако влезете изобщо? Между хората, които днес представихме Нова република и всички хора, с които те първа ще се сдружаваме в едно сериозно обединение. Общото е, че всички ние сме опитали да работим с ГЕРБ. На някой им хареса, на реформаторския блок им хареса. Ами, чудесно, на Петър Москов им хареса. Чудесно, затова за реформаторския блок и от култура, пък и като негов създател, аз ще кажа само добро или нищо. Но тези, които днес започнахме Нова република, сме участвали в властта. Влезли сме, опитали сме се. И аз, и Трайчо, и Мартин, и Петър, и Методи, и Атанас, всеки един. Всички се целунахте с ГЕРБ по някаква форма. Всички работихме, всички опитахме пътя на големите компромиси в името на малките стъпки. Всички в един момент разбрахме, че това е невъзможно. Всеки един от нас по различна принципна причина има дълбок разрив с ГЕРБ. Такива хора по страната обаче има хиляди. Защото ГЕРБ, когато се създаваше 2007 година, събра около себе си изключително много читав народ. 2/3 от областните шефове, общинските шефове на ГЕРБ бяха великолепни хора. Разочаровани от десницата, уморени от победите на червените, искащи нещо, силно повярвали на Борисов. Всички тези хора, машината на Цветанов ги отстреля един по един, в продължение на 2-3 години. Всички те са дълбоко разочаровани, всички те са десни, убедено. Всички те искат страната да се променя към добро. Всички те чакат някой да ги поведе към истинска промяна в обществото ни, към това преочредяване на републиката, за което говорим. Така че много хора, които са работили с ГЕРБ, ще видите при нас. Но всички тези хора са разделили по важни принципни съображения и затова имат уважението на своя град и на своето село. А защо са били отстреляни от машината на Цветанов, казвате? Той има ли чак такава власт в ГЕРБ да отстрелва хора? Все пак лидер е Бойко Борисов. И защо са били отстреляни? Някой е било така? Ама аз не се занимавам с нещата в други партии. Аз знам обаче. Е, нали се срещате с тези хора? Те ви казват какъв им е проблем. Ама аз да не ги питам за клюките. Ма това не са клюки, аз ги това е питам политическо за причината, решение. И винаги причината е важна и принципна. Както при Трайчо. Той се бори с монопола на Лукойл. ГЕРБ защитава монопола на Лукойл. Какъв е резултата? Уволнение на един министър. Ето това е достойният начин да напуснеш властта. Е нещо много важно. Не случайно днес така протегнахме ръка или нека не използваме метафори. Направихме предложение за общо явяване на изборите към Христо Иванов. Той ще да кажа, това ли е обединението, което очакваме? Защото той мина, и очаквате. Той мина по същия път. Той опита с ГЕРБ, направи компромиси, предложи по-малко, отколкото му се искаше. Заедно предлагахме по-малко, отколкото ни се искаше. Дори по-малкото беше отхвърлено и той достойно напусна. Но от тук нататък, моля ви, да приключим с темата Да, България, защото това е отделна партия, нова партия. Знам какво е в една нова партия, нека те да си вземат решението. Да, да. Нашата позиция е пределно ясна. Тоест, вие казвате, ние искаме да се явим като коалиционни партньори, като коалиция. Това ли е вашето предложение? Естествено, то е съвсем официално предложение. Добре, а има ли някакъв отговор, някакви разговори с тях? Имате ли с Христо Иванов, с другите от ръководството? Тези неща, нито с тях, нито с десетки други партньори, с които ще разговаряме, няма да се случат по кафенета. Ние може много пъти да сме пили кафе. Има национални форуми, мисля, че утре има национален форум на Да, България. Те ще обсъждат, че вземат своето решение. Всичко ще се случи пред очите на хората. Не в рамките на някакви тайни преговори. Добре, де, това ли е общия антикорупционен фронт за изборите, за който се говори? Вие, Да, България, вероятно и някой друг? Това би бил най-силният, най-добрият вариант. Но отново казвам, тук има
едно суверенно решение на Да България, което не зависи от мен и не желая да го коментирам. Това е безспорно. Но вие казвате, че ще се занимавате, цитирам ви, с ключовите афери на прехода. Нали така? Като партия, платформа, обединение, каквото там ще станете до кога? До 4 февруари. Метаморфозите, през които ще преминете. Но кои са ключовите афери на прехода? Нека да започнем с конкретните и изпълними веднага обещания, които даваме, защото те са много важни. Така. На първо място ние казваме, че България ще има антикорупционна прокуратура, независим заместник главен прокурор с отделен мандат. Искам да подчертая, че ние го предложихме в 43-я парламент, то беше отхвърлено. Не, това не е нещо ново. Не си го измисляме сега, защото аферата КТБ, аферата Белене, аферата Агенция Пътна инфраструктура трябва да бъдат разследвани незабавно. Ние казваме обаче и много по-съществени неща. Ние казваме, че е необходима незабавно операция чисти ръце в съдебната система, в МВР, в службите, в НАП, която да премине през пълна проверка на имуществото и на лоялността на хората, които в момента са на позиции над началник отдел и директор. Защото докато не се извърши това прочистване, това, което Атанас днеска нарече метла за агентите на мафията вътре в администрацията и контролните органи, нищо няма да се случи. Предлагаме и незабавно Националната служба за охрана да се закрие и всички тези великолепни специалисти да започват да работят за превенция на тероризма и в рамките на това, естествено, да пазят президента, премиера и още 1-2 души. Обръщаме се обаче съвсем не само към темата правосъдие и служби за сигурност. Ако трябва, да не се окаже, че има фиксация, имате фиксация, да? Трябва в едно изречение да обясним нашата идейна платформа. То е първото изречение, че ние искаме образована нация, в която всеки да се развива според заслугите, знанието, труда, умението, ако щете, зора, който си дава, а не според това какъв партиен член е. Защото това е стимула да се образоваш, това е стимула да работиш, това е стимула да оставаш по-докъсно на работа, за да вярваш, че твоите качества ще те издигнат нагоре в обществото. Това вече опира преди всичко до темата образование. И тук е едно предложение, което някои ще нарекат, може би, не дясно. Само, че ние сме сигурни, че то е вярното. Особено при тази криза на пазара на труда, българските фирми не могат да си намерят работници. Преди най-често казаха, корупцията ми е проблем. Сега казват, корупцията е по-зле, ама това, което е най-страшно, е, че няма работници. 20% средно трябва да бъдат увеличени заплатите на всички учители и университетски преподаватели. Но забележете, като казвам средно, това не значи на всеки по 20%. Това значи на база на постигнатия резултат. Отново този принцип, първо заслугите, първо резултата, първо усилието. Това означава и 100% на този, който в момента под неговите учителски ръце излизат световните шампиони по математика. Неговата заплата трябва да се дигне двойно. Този, който праща неграмотници в университета да се учат да пишат, неговата заплата не трябва да се дигне и с 5%. Той трябва да си отиде от системата. От системата трябва да си отидат всички партийни чиновници, така наречените регионални управления, бившите инспекторати на образованието. Защото ако питате българския учител какво прави регионалния инспекторат, той ще ви каже това. Да ги махнат всичките, нищо няма да се промени. Какво правят? Нали? Трябва да има някакъв инспекторат. За 15 години, госпожа Ризова, два пъти се увеличи щата на българската администрация, като всяка година обявяват съкращения. Това, между другото, е много интересно. Това е някакъв български фокус. Ама не. Вечно съкращаваме и вечно стават повече. Тук сте прав. Хич не е интересно. Нека ви го обясна. Уволняват се политическите назначения на предишната власт, 10-15%, и после назначават 30% нови собствени политически назначения. И нашата администрация се е превърнала в бюро за трудоустрояване на партийни кадри на ГЕРБ, БСП и ДПС и тук там на някоя по-малка партийка. В образованието е, повярвайте ми, най-страшно. Затова и резултатите в образованието са най-тежки. Така си го каза и Борисов, че с образованието и с здравеопазването всъщност са загубили. Това е извода, който правят ГЕРБ. Вие видяхте на тяхното заседание. Като 10 години не са поели грам отговорност, като бягат от темата. Аз ги разбирам, че нямат един кадър. Но проблема, аз го казах за инспекторатите по образование, сега управление, както се нарича. Около 50% трябва да бъде намалена цялата администрация в България. Цялото това партийно раздуване, лека по лека, естествено, не наведнъж, не първата година, в рамките на един мандат, трябва да бъде компенсирано.
за да могат тези, които останат, отново тази тема, хората с качествата, хората, които наистина са обърнати към гражданите и към бизнеса, те пък да получат добра заплата. Не може чиновника, който има корупционен натиск, който може да се подаде на изкушения, не може той да е най-бедният в града. Той трябва да е човек. Но към финала на нашия разговор искам да ви попитам нещо. Вие сте казали, че е много ясно защо датата на изборите е тази, която определи новия ни президент, господин Радев. Какво трябва да ни е ясно? Не, казах, че всички очаквахме. Това беше дата. Че това е нормалната дата и не вярвам да изненада за когото и да било. И всеки, който е вътре в българската политика, би трябвало да се занимава с тази дата. Да е подготвен за избори на тази дата, хареса му или не му хареса. Тоест, няма така да се каже зад кулиси около датата за изборите, нали така? А какво имате? Къде ли няма зад кулиси? Има точно около датата, мисля. Около датата няма зад кулиси. Добре. А защо смятате, че НДСВ влиза през задния вход в политиката? Знаете ли, не ми е тема, направи ми впечатление, но наистина. Защото се явяваха на избори напоследък, взимаха под процент, сега изведнъж една от водещите им фигури премиер, но не е тема. Темата е какво ще се случи на действителните избори, какво ще е правителството, редовното, след това, защото, както казвам... Макар че и това може да направи много бели, каза с нощи доктор Мирослав Ненков, който е бил служебен министър и бил две служебни правителства. Не го подценявайте. Може да направи каквото си поиска това правителство. Не го подценявам, но идва голяма промяна. Огромно значение има следващия кабинет в България, редовния, следващия парламент. Добрата новина е, че в политиката вече има дясна алтернатива на ГЕРБ. Има, както казах днес, черна овца на политическия терен. Политическа сила, която никой не подозира в никакви корпоративни обвръзки, в никакви зависимости, която е готова, ако трябва да излезе сам срещу всички. Да излезе сам срещу всички, да каже темите, за които никой не говори, както повдигнахме днес темата. Всички говорим за семейни ценности, нали? Общо взето едно изречение. Всеки българин иска семейните ценности да се налагат в обществото, държавата си грижи за семейство. Какво руши семейството? Ми да си го кажем. Какво повече от хазарта в едно общество руши семейството? Но всички мълчат. Има и други работи, които могат да го разрушат, но хазарта е сериозен проблем. Всички политици мълчат като пукали. Има вече политическа сила, която ще говори по тези въпроси без страх и без зависимост. Може ли обаче наистина с една думичка да кажете този доклад от Брюксел на тема правосъдие и вътрешен ред, как го определят? Какво ни казва той, но с една дума? Можете ли да измислите тази думичка? Да. Коя тя? Ще цитирам в случая Тери Пратчет. Не, че всичко е същото, е, че е още по-същото. Благодаря ви за този разговор.